Сега ще разслушам панито. Да. Добро утро, хора. Днес е много хубаво времето, между другото. Много топло така. Нищо съм се опаковал много добре. Разхождам манита, както видяхте. Днеска ще довърша... Точно, днеска ще гледам още 2 лекции. Както виждате, навънка е тъмно вече. Аз още не съм изгледал дори първата лекция, дето почнах да гледам сутринта. Тя толкова много информация има и постоянно трябва да паузирам да напиша нещо, защото аз си пиша теорията, за да ми е по-лесно да я погледна, когато пиша кода. Нали, пиша код, опа, вадя тази тетрадка и гледам кода, нали, функцията, която ми трябва. И ако не знам какво прави, виждам, защото съм си описал. И по принцип, на една лекция се пише по половин страничка. Сега съм написал 6 страници и още. И има още един час от лекцията. Ама добре, че е само практика. Сега почва практиката. И да, много HTML и CSS научих днес. И сега ще ходя на разходка с банита, защото трябва да се пораздвижа. Мозъка ми ще кухне, т.е. ще се изпържи. Айде, банито, разхождаме се. Много ми е приятно, като се разхождам с банита и си мисля някакви неща, какво що се става, какво съм направил до сега, днеска, някакви такива. И да се оглеждам и да слушам звуците на живота там, звуците на света, колите там, дървета, така се мърдат в очите, така ходят пилетата. Сега се прибрадах от разходката, сега ще тренирам, защото така или иначе съм загрял с ходене. И да, направо да потренирам. Днеска ще правим гръб. Добра тренировка. После ще ви кажа за моя пост от ония ден, че събра колко си коментара, 30 няколко. И ми даваха съвети за тренировките. И трябва да експериментирам повече, защото според тях моята тренировка е грешна. И че не работи. Ето, аз съм много изморен. Сега ще се изкъпя, че след мъничко почва на живо Q&A лекция, въпроси и отговори лекция за бизнес план, изготвянето. И да, трябва да се включа, за да питам няколко въпроса. Айде, отивам в душа. Хора, значи след като ядах, качих в социалните мрежи един пост. И в него написах какво съм правил днеска. И реално днеска сутринта писах малко за... И реално днеска сутринта решах малко задачи на JavaScript. И след това написах, че съм гледал лекция за HTML CSS. Тази лекция направо 3 часа и половина. И лектора говори бързо. Тоест, аз не мога да го гледам на много забързани обороти, защото няма да му разбера нищо. Даваш супер много информация. И аз трябваше да паузирам постоянно, да пиша, защото ще ги забравя нещата, ако не ги напиша. И да. И реално, какво осъзнах? HTML е като Word-овски документ. Все едно каквото си написал на Word, това е HTML. А пак вече CSS-а, той като се добави към HTML-а, става някакъв хубав сайт. Имам домашно само за HTML. Направих 8 от 14 задачи днеска и да,
Много интересно. Много ми харесва как се правят сайтовете. HTML файла, да. Ще направя и мой. Такъв хубав. Ама като го науча, то в четвъртък имам още една лекция и там ще вземем още материал. Така че там ще е добре. Аз ще да ви разказвам за стария ми пост, дето са ми писали много хора в коментарите. Аз бях написал, че тренирам по 5 пъти на седмица по 30 минути. И нали съм изредил понеделник ръце, вторник корем, сряда гръб, четвъртък крака, петък ръце. И само различни мнения, че въобще не ми работи тренировката, че въобще не ми работи графика за тренировки, че трябва повече да тренирам, че няма смисъл да тренирам, някакви такива. И там завързахме една дискусия с едно момче и той ми обяснява, нали, как трябва да тренирам, че не трябва да правя по много бройки, пък трябва да ми отнема и повече време, някакви такива. И аз нали му пиша някакви допълнителни информации, че правя по 30, по 20-30 бройки на серия и той вика, че е много зле така и трябва по 12-15 най-много. И аз му викам, че няма възможност да по-малко, защото нищо няма да направя. И реално какво се оказа, че аз тренирам за издръжливост, не за сила. Вижте котката. Сега ще чета книга, но преди това искам да ви кажа една новина, дето видях вчера. Този основател на Nvidia, нали го знаете, компанията, дето дава различни чипове. И той обяви, че правят роботи и някакви други иновативни неща. Нали така? И вижте това как ме удра. Скар. Сега ще чета. И лека нощ до другия ден.